Иновационни технологии за регенерация на роговицата е основната тема на лятното училище по офталмология, което се провежда в клиничните бази на Медицинския университет Варна в рамките на европейската програма COST Action – общи действия за научни изследвания на регенерацията на роговицата. Значителна част от участниците са от европейски центрове, които се занимават с биорегенерация, и около 30% са участниците от България. По традиция това е така, локалната държава има квота за по-голям брой участници. Изборът на Варненския медицински университет за домакин на третото училище на КОСТ не е случайен. България е ендемична зона за увреждания на роговицата, а голяма част от тях са наследствени. Традициите в трансплантирането на роговица са поставени още през 70-те години на 20 век от професор Никола Константинов, основател на катедрата по очни болести във Варненския медицински университет. Идеята е студентите да се запознаят с различните възможности за биорегенерация на роговица. Роговицата е предната прозрачна част на окото, която наистина представлява прозорец на окото, и благодарение на нея ние имаме достатъчно качествено зрение. Независимо, че тя е една прозрачна структура, нейното устройство е доста сложно и нейното възстановяване е изключително трудно. В тези случаи, освен намалено зрение, пациентите се оплакват от силно изразен дискомфорт, тъй като тя е богато иннервирана структура. Ето защо възможностите за биорегенерация са наистина възможности за бъдещето. И целта на самия Action е да обедини учени от различни държави, които да създадат един продукт, който наистина да може да замести роговицата. В България роговичната дистрофия е често разпространено заболяване, характеризира се с автозомност и засяга всяко поколение. За съжаление, във всяко следващо поколение клиничната изява на роговичната дистрофия е по-тежка. Те водят до слепота, която слепота на практика е предотвратима. В момента класическият начин на лечение е кератопластика. Кератопластиката представлява подмяна на увредената роговица с роговица от тъканна банка. Всъщност това е роговица, която е дарена от труп. В момента се работи върху това да се вземат собствени клетки от пациента, да се размножат тези клетки, да се получат клетъчни структури, които да заменят слоевете на роговицата, и на практика да няма рискове от отхвърляне. Защото към момента най-големият риск от това е, че организма във всеки един момент от живота на реципиента, т.е. на приемащия трансплантацията, може да отхвърли трансплантата, и това е много тежка болест на трансплантата и много голям психологически и емоционален шок за пациента, защото този пациент губи зрение. Тези пациенти понякога се радват наистина на това да могат да виждат големи обекти и да се ориентират в пространството, защото те са много често с двустранна слепота. Към наследствения фактор се прибавя и факторът спешност, който увеличава риска от загуба на зрението. Роговичната тъкан не достига и листата на чакащи трансплантация на роговица расте. Понастоящем до изчакването на подходящ донор се практикува трансплантиране на амниотична мембрана. Донори на роговица у нас не достигат, въпреки че спрямо донорството на други органи се среща по-голямо разбиране. Идеята е да се създаде мрежа от учени, млади и такива, които имат по-установени достижения в областта на биорегенерацията, и те да могат да комуницират във всяко едно време, да могат да обменят информация. По време на курса 15-те участника имат възможност да получат научни и практични познания в областта на регенеративната медицина, чрез хирургия на живо, както и в лабораторията на Центъра по трансплантационна медицина на Варненската университетска болница Света Марина, където вече се работи по регенерацията на роговица, епител и строма. Осигуреният телемост запознава курсистите с постиженията на конкретни лаборатории в иновативните методи за производство на биоматериали и тъканното инженерство в Великобритания. Медицинския университет Варна и
къде да започни болести и зрителни науки, са изключително горди за това, че България и Варна бяха избрани за място за провеждане на лятното училище. И се надяваме, че това ще доведе наистина до генерация на нови идеи, това ще доведе наистина до концентрация, а не изтичане на мозъци от България.